И добре дошли. Днес с Криската ще направим един чалендж, в който, както виждате, тук има 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 начина да си подредиш героите. Аз имам 83 героя. Кристи, колко имаш? 42. Значи, казваш цифра или число от 1 до 11 включително. Той избира последователността на героите как ще бъде. Не го казва. Ти нямаш право да ги броиш. И после казваш число от 1 доколкото има герой човека. И той почва отгоре надолу да ги брои и гледа кой герой му се е паднал. Добре, Крис? Чакай, само да ти кажа. На последното клас става да не го броим, защото там са разделени по тяхните атаки. Не, и това го броим. Защото са разделени тези блоки. Добре, аз съм първи и ранкността ще бъде 6. Кое ти се пада? Power level ти се падна, нали? Да. И колко героя имаше? 42. Избирам ти 31-я. 10, 12, 14, 16, 17, 20, 22, 24, 26, 27, 30. Кой? И първи, 31-ви. Снител. Окей, сега ме избери. По ранкност. 11? Не, чакай. Избирай. От 1 до 11. 2. Рейти и от 1 до 83. 73. Трябва да скромна до най-надолу и ми се падна Шили. Окей, найс. И сега ще изиграем една игра с тези герои. Пускай Крис. Да, най-надолу, по тази ранг система. Камерата ще го запише, така че за да ми вярваш. Нали, че Да. Не, то е верно, че на различните някои проблеми по-силните учват по-долу. По-слаби, Да. по-първите, защото Шели всеки я има, който играе играта. Така, супер, паднаха ни са ботове някакви. Да, защото аз съм почти било такова. Аз съм 500. Ще ли го нямам? Защото съм, нали, от по-нов акаунт. Да, ти беше сменял, ама от мейн акаунта ти нямаш ли го, бе? От мейн акаунта ми го имам, ама не ми даде да влезна. Накосам. Сега ще пускам един гаджет. Имам колала. Колалата, мечката нито е много яка. Тая колала нито е много яка. Голямата мечка. Как е пожарника. Пам. Давайте, убивайте. Аз не пия по толкова много. Абе, браво. Значи, хора, ще правим такива пак кратки чаленджи, ако станат интересни. Между другото, не знам, измислих си го сам. Оригинална идея, нека отворим Stardew. Не мисля, че съм го копирал от някой. И така, ако ви харесва, ще го продължим поредицата. Чао!